Уважаеми колеги, уважаеми госпожо Цонска, уважаеми кметове, гости от администрацията, всички общински съветници са на лице, редовната сесия на Общински съвет Долна Митрополия може да започне. Уважаеми колеги, на 6 февруари 1873 година най-великият българин поет е към безсмъртието. Ние като българи сме в дан на този човек, защото още не мога да речим на коя дата отдаваме почет към неговото дело, дали е на 18 или на 19 февруари, но все пак днес е 19 февруари, така че моля за един минутно мълчание в тази. Благодаря ви, колеги. Уважаеми колеги, предварително бе раздаден проект за дневен ред. Няма постъпили допълнителни предложения. Има ли нещо по дневния ред? Който е съгласен с така предложения дневен ред, може да гласува. Против? Въздържали се няма. Уважаеми колеги, предстои да взимаме решения, които изискват поименно гласуване. Предлагам поименното гласуване да става с изчитане на имената и отговор да, не и въздържан се, който е съгласен с така предложения начин на гласуване, моля да гласува. Против? Въздържали се няма. Преминаваме към първа точка от дневния ред. Предложение за определяне на приоритетите при изразходване на средства от бюджета на община Долна Митрополия за 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми съветници, колеги, започваме с редовните предложения, които касаят бюджета на общината за цялата година. Първото от тях по реда си е кои са приоритетните плащания към бюджета. Както винаги, те са определени с закони и с наредби. Общински дълг, заплати, осигурителни плащания, обезщетения, помощи, стипендии, медикаменти, храна, отопление, осветление, както и издръжка на мероприятието от общинския бюджет. Благодаря ви. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за определяне на второстепенни разпоредители с бюджети и второстепенни разпоредители с делегирани бюджети с 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Кметствата извън централно селище, дома за стари хора, училищата и трите детски градини в Тръстеник, в Долна Митрополия и Горна Митрополия. Това са ни второстепенните разпоредители. Няма промяна в тях. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за отпускане на еднократни парични помощи по решение на Общински съвет Долна Митрополия за 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Залагаме 15 000 във връзка с това, че съвсем наскоро увеличихме помощта на 130.
Знаете, че ако сумата бъде изчерпана по някакви обстоятелства, чрезвичайни епидемии или нещо друго, не дай си Боже, отново ще внесем предложение за увеличаване на сумата. Колеги, нещо по точката. Преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за планиране на средства за отбелязване на 100 годишни жители на община Долна Митрополия. Господ Цоновска, заповядайте. Рядко събитие в днешния свят, но имаме почти всяка година жител, който да навърши 100 години. Тази година, поне знам, за Оряховица, нали така беше? Да. За други гралото не са му уведомили. Дай Боже на всеки му, казвам аз. Колеги. И горните. Преминаваме към гласуване. Госпожа Велко, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Колеги, предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Извинявайте, предложение за определение размера на средства за подпомагане на дейността на спортните дружества на територията на община Долна Митрополия за 2024 година. Господ Цоновска, заповядайте. Размер е 60 000. Подпомагат се само единствено регистрирани спортни клубове с надлежна документация за изброените неща, които сме дали тук. Няколко пъти през годината имаше заявки за отваряне на други спортни клубове. Пак казвам, трябва да са регистрирани по надлежния ред, в зависимост от федерацията, към която се намират. Тогава могат да получат средства от общината. Благодаря. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велко, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за финансово подпомагане на двойки, семейства и лица, живеещи на семейни начала с репродуктивни проблеми, от които жената притежава постоянен адрес на територията на община Долна Митрополия за 2024 година. Господ Цоновска, заповядайте. От момента, в който Общинския съвет взе решение преди години за отпускане на такива средства, има вече родени такива деца, да са живи и здрави. Надявам се, че никой от вас няма против да продължим тази политика на общината. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневния ред. Предложение за отпускане на помощи за хемодиализирани болни през 2024 година. Господ Цоновска, заповядайте. Увеличаваме малко сумата. Знаете, че почти всяка година аз настоявам сумата да бъде плавно увеличавана. След това първо тези хора не са много, но не са никак за пренебрегване, защото са с много тежък социален здравен статус. Зная, че съседни общини плащат значително по-малко, но в крайна сметка мисля, че ние трябва да гледаме на тези хора като и наша грижа, а не само грижа на здравеопазването. Благодаря. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велко, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов,
господин Иванов, Да. господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за определяне на еднократно възнаграждение за кръводаряване през 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Не, че са направили опашка за кръводаряване пред общината. Размера, който сме определили, получават го някои от тях, в смисъл такъв, не всички идват. Освен когато организираме сериозни кампании, аз поне не се сещам от, може би от преди COVID-а, да е имала такава голяма кампания в Долната Фулия за организиране за кръводаряване. Но въпреки това е един ангажимент, който трябва да бъде изпълнен. В интерес на истината, държа да обясня, че по време на COVID-епидемията много колеги се отзоваха на колеги от общинската администрация, се отзоваха на призивите за даряване на кръв и плазма, някои от тях по няколко пъти. Имаме кръводарители, които са с рядка кръвна група и редовно дават кръв в кръвна банка. Така че може би сега е момента да ги поздравя бюджетара ни, например, който изготвя бюджета. Той е редовен кръводарител, този човек. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велко, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнилов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за определяне на размера на сума за подпомагане на разходите за погребение през 2024 година. Госпожо, заповядайте. Размер е 60 лева, както веднъж вече ви предходния път мисля ви уведомих. Наредбата почти е готова. Всъщност върнах я няколко пъти, защото трябва да се изчистят важни неща, които да са резонни за нашата община. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велко, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващото дневен ред: предложение за изплащане на премии за отстреляни лисици и чакали през 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Трябва да мисля, че имаш предложение тук. Уважаеми колеги, уважаема госпожо Кмет, нашата община е една от малкото щедри общини към ловците, тъй като повечето общини в нашата държава тази дейност не се стимулира. Аз в двете комисии по инвестиционна политика и нормативна уредба обясних подробно този въпрос, но моето предложение, за да не отнемам повече време на колегите, е да се добави една точка 4 към основното предложение на кмета на общината и в тази точка да бъде записано, че до края на следващата година, 3-месечното март, се изготвя справка отчет относно изплатените премии индивидуално на ловците по имената и населените места. Тъй като сумата не е малка, 7000 лева, това значи, че са 700 убити лисици и чакали, които се отчитат. За самата дейност има съставено много документи. Това ангажира и служителите от общината да изготвят съответните справки и документации. Но както по предходните точки ние правим отчет относно изплатените помощи за хемодиализа, на социалните условия, които имат нужда из погребението, така да бъде изготвен и този списък, справка отчет, както го прави общината за другите места, и да бъде запознат Общинския съвет до края на следващото 3-месечие в първата година. Благодаря. Благодаря.
Колеги, има ли нещо друго? Уважаеми колеги, гласуваме предложението на господин Траянов за заставане на точка 4 до края на следващото тримесечие на следващата година да се изготви справка отчет за изплатените премии. Нали така съм трябва? Поименен списък за изплатените премии. Да бъде представен пред Общинския съвет. Колеги, който е съгласен с направеното предложение, моля да гласувам. Против, въздържали се няма. Колеги, преминаваме към гласуване вече на цялото предложение с добавена точка 4. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Менчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за определяне на награден фонд за деца и младежи с изявени дарби и жители на община Долна Митрополия за 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Знаете, че сме го говорили още миналата година това нещо. Да предварително да имаме някакъв бюджетен резерв по този въпрос, тъй като, слава Богу, имаме деца и младежи с изявени дарби в спорта и къде не, за да можем да ги подпомагаме без да прехвърляме средства от едно място на друго. Това е целта на това предложение. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за утвърждаване числеността на персонала и средства за работни заплати през 2024 година за делегираните от държавата дейности без звената, прилагащи системата за делегираните бюджети и за местни дейности. Госпожо Цонска, заповядайте. Числеността се увеличава с 3 бройки. Едната е в чистота, другата е в други дейности по културата и други дейности по икономиката. С 3 броя увеличаваме общата численост на общината от предходната година. За да го направим, значи имаме сериозни основания. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за ползване на временен безлихвен заем от бюджета и набирателните сметки на община Долна Митрополия за осигуряване на допълнителен ресурс за плащания по проекти, финансирани по линията на механизма за възстановяване на устойчивост през 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Това е предложение, което върви непрекъснато с бюджета от доста години насам. По повод проектите, които може да се наложи, ние не казваме, че непременно, но знаете, че за всеки един отделен проект и за всяко едно отделно финансиране ви уведомяваме с изрично решение. Това е просто общия механизъм, който приемаме всяка година. Понеже са изборени горе-долу мерките, може би сега е момента да ви уведома, че тръжната процедура по избор на изпълнител за осветление, промяна на осветлението, подмяна, извинете, и цялостна на осветлението в 4 населени места: Долна Митрополия, Горна Митрополия, Тръстеник и Ставерци е почти на приключване. Като намеренията ни сме заложили средства за изготвяне на проектите и на докладите, енергийните доклади за следващата схема, която ще бъде също през тази година отворена, схема за кандидатстване. Всички останали населени места също да бъдат подменени осветленията на населените места. Така че, да, когато проекти с еврофинансиране се изпълняват общината,
понякога има забавяне на средствата от управляващите органи да се върнат към общината и това, разбира се, няма как общината да го избегне като финансиране. Благодаря ви. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнилов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред. Предложение за приемане на бюджета на община Долна Митрополия за 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Стигнахме до важната точка. Държа да подчертая, че бюджетът ни е съобразен с всички законови изисквания и норми. Кръгът на шегата не е нито голяма пица, нито малка пица, както от доста години насам. Бюджетът е абсолютно реалистичен с нашите възможности и финансови средства и ангажименти. Затова моля, гласувайте бюджета на община Долна Митрополия. Колеги, имаме нещо по бюджета, по отделните параграфи, приложенията. Колеги, само да има една замяна във връзка с... Ако може аз да обясня, за покрива за старческия дом. Предполагам, че сега на комисиите сте го видели, но все пак да го кажа. Имаме изготвен проект за еврофинансиране на целия старчески дом, така че имахме и проект готов за самия покрив. Покрива изгоря буквално за няколко часа. Разбира се, сме длъжни да го възстановим. Средствата, които осигуряваме за покрива, тъй като е основен ремонт и е с проекта, намаляваме средствата, които гласувахте по средства за приватизацията за електромобили. Оттам намаляваме средствата и отиват в бърз авариен ремонт на покрива на старческия дом. Слава Богу, благодарение на плочата на самата сграда няма пострадали и няма конструктивни изменения на самата сграда. Това беше. Колеги, гласуваме първо промяната, която е в поименния списък, замяната на електромобилите с покрива в Горна Митрополия, който е съгласен с направеното положение, моля да гласува. Благодаря. Сега гласуваме целият бюджет с направената промяна. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. 17 гласа за. Бюджета на община Долна Митрополия за 2024 година е честито. Благодаря. Следващата точка от дневния ред. Предложение за предоставяне на мандат за гласуване на редовно заседание Общо събрание по ВиК на 19 март 2024 година. Колеги, господин Андрейски е вносител на предложението. Той е пред вас, обясняване на комисиите. Имате ли нещо по предложението? Допълнително ви бяха изпратени, защото се оказа, че не са четяло както трябва сканираното и бяха изпратени предложенията, нещо по точката. Който е съгласен с направеното предложение, моля да гласува. Против? Въздържали се няма. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред, предложение за участие на община Долна Митрополия с проектно предложение в рамките на национална кампания Чиста околна среда 2024 година на тема Обичам природата и аз участвам в финансирано предприятие за управление на дейностите по опазване на околната среда. Госпожо Цонска, заповядайте. Първото е за Долна Митрополия. Всъщност проектът е готов. Миналата година не беше одобрен и сега кандидатстваме на ново. Нов живот на старата чешма в град Долна Митрополия. Колеги, който е съгласен с направеното предложение, моля да гласува.
Против? Въздържали се няма. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за участие на община Долна Митрополия с проектно предложение по мярка М01 подобряване на обществена среда в населените места по красива България за 2024 година. Госпожо Цонска, заповядайте. Тук имаме намерение тези средства, ако разбира се бъдат одобрени, да бъде финансиран част от ремонта долу на ресторанта. И другото предложение по същата мярка е подемник за самата сграда на общината. Подемник, това са едни електронни движещи седалки по стълбищата. Асансьор в общината да се направи. Много пъти сме умислили, трябва да се разбие половината сграда. Това е едно много добро решение. Има доста модерни вече измислени механизми, така че това са двете неща, за които смятаме да кандидатстваме. Колеги, прегласуваме предложението за участие на общината долу за ресторанта, който е съгласен с направеното предложение. Моля да гласува. Против? Въздържали се няма. Следващото е за участието на общината в програмата за подемника. Мисля, че е резонно, който е съгласен с правото предложение. Моля да гласува. Против? Въздържали се няма. Следващата точка от дневния ред: предложение за прекратяване със собственост между община Долна Митрополия и юридическо лице чрез продажбата на недвижим имот частна общинска собственост, представляваща идеална част по 111 квадратни метра, придаваща се към УПИ 12-1008, квартал 42, плана село Ставърци. Госпожо Цонска, заповядайте. Има подадено заявление от собственика за ликвидиране на тази собственост, 100 квадрата. Нямам какво да добавя, оценки, всичко е приложено. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за провеждане на обществена поръчка по изтичащ договор за превоз на пътници до областната транспортна схема. Госпожо Цонска, заповядайте. Изтича договора на Еташанс Пламен Весков за Биволари за Рибен и е необходимо да се задвижи нова процедура за нов избор на изпълнител. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следващата точка от дневния ред: предложение за оползотворяване на придобитото помещение бивш ресторант Космос, част от административна сграда на общинска администрация Долна Митрополия. Госпожо Цонска, заповядайте. Сега това предложение аз настоях да бъде днес в точките на сесията, защото смятам, че трябва всички да сте информирани какво смятаме за необходимо и какво смятаме за нужно. Ресторанта, който закупихме Космос долу в сградата, в крайна сметка тази сграда ще стои още доста години. Е важно всички да сме информирани и да знаем какво предприема администрацията. Първото нещо, ресторантът между прочим е вече абсолютно изчистен. Горният етаж, подземния все още има малко за изчистване. Сега тук говорим само за горния етаж. За долу още не сме взели някакви решения. Нека да видим какви средства ще отидат за етажа на кота 0. Какво смятаме? Първо да се измести дежурната стая долу, където всъщност винаги е било мястото.
Вероятно част от вас се спомнят, че преди доста години точно там беше дежурната стая. След това се измести на първия етаж. Би трябвало дежурните да са долу на кота 0, това първо. След това една зала, сега мини-макси, не знам, няма да е толкова голяма, разбира се, една по-малка зала заседателна за общината, за нужди и на Общинския съвет, ако щете, и за комисии. Тя ще е на кота 0 и няма да е свързана с преминаване на лица с увреждания, които няма да имат възможност да влизат. Тоест, трябва да има такава зала. Отделно, тоалетните, които ще бъдат основно ремонтирани, и това, което много пъти сме говорили, едната със сигурност ще бъде за обществено ползване и преместване на дирекция социално подпомагане от другата страна. Защо? Защото неколкократни искания от Агенция за социално подпомагане, дирекцията също, те нямат достъп за инвалиди в сградата, в която се помещават, нямат приемна и останаха, може би, единствената дирекция в региона без приемна зала, което малко, поне за мен, е неприятно. Така че те ще бъдат на кота 0 също, с достъп пряк на инвалидни колички и лица с увреждане, като в същото време в сградата на дирекция социално подпомагане сме живи и здрави, имаме намерение да изместиме ЦОПа, чиято работа се увеличава непрекъснато. Там няма как да спират коли, тъй като са на главната улица. Стаите вече са твърде малко за хората, които работят там. Трябва да имат отделна зала за работа с деца по изискванията, тъй че смятаме към момента, че това е най-доброто решение за оползотворяване. А когато вие прецените, че етажа отдолу, който е под основната зала, може да бъде експлоатиран за някакви цели, отново ще говорим по този въпрос. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. Следваща точка от дневен ред: предложение за определяне на пасищата от Общински поземлен фонд за общо индивидуално ползване от собствениците или ползвателите на животновъдни обекти с пасища селскостопански животни, регистрирани в интегрираната информационна система на Българска агенция по безопасност на храните за стопанската 24-25 година. Госпожо Цонска, заповядайте. На тази точка ще кажа само значение, и то е пасища в общината много, животновъди малко. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Русанов, господин Злати Тодоров, господин Цолов, господин Иван Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря, колеги. Предложението е прието. И следващата точка от нея е предложение за приемане на годишната наемна цена на имотите от Общински поземлен фонд с начин на трайно ползване плащите за общо индивидуално ползване през стопанската 24-25 година. Госпожо Цонска, заповядайте. В пряка връзка с изречението по предходната точка, не променяме цената на декар пасище. Смятам за абсолютно нередно да го променяме, да вървим нагоре. Знам, че някои от общините са го променили. В крайна сметка ние сме за това тук, за да защитаваме интересите на всички в общината. Пасищата се използват основно от животновъди и пчелари. Знаете, че от миналата година от засушаването, може би най-зле от всички групи, които се занимават с селското стопанство, те са
ощетени, така че не смятам за редно цената да бъде проведена. Колеги, преминаваме към гласуване. Госпожа Велкова, господин Русанов, господин Гинчев, господин Златко Тодоров, господин Цолов, господин Русанов, господин Фурнигов, господин Аспарухов, господин Траянов, господин Иванов, господин Киров, госпожа Илиева, господин Първанов, госпожа Иванковска, госпожа Иванова, господин Ненчев. Благодаря ви, колеги. Предложението е прието. Дневният ред е изчерпан. Колеги, по случай приемане на бюджета, след 10 на минути, тук 15, ще има една скромна почерпка, така че останете. Който да поле бюджета, няма пари. Да. Може ли го поле два пъти? Може. Колкото трябва. Някакво